За зрителите на днес и в памет на пухкавия любимец, а още ни срещне Борислав Петров, с гласът озвучавал го в годините, Пенко Русев. Здравейте! Аз вече съм в центъра на София, в едно много приятно дворче, в една беседка, заедно с актьора Пенко Русев, който, както и ти каза току-що, озвучаваше Алф. Казвам му добро утро и защо ли пък да не ви предложа, така и така днес сме тръгнали социални експерименти, с всякакви експерименти, направо да, без да сме репетирали, да кажете нещо така, да влезнете в образ и да кажете нещо от репертуара на Алф. Константина, тази червена рокля много ти отива. Здравей, Константина, съжалявам, че нямам обратна връзка с тебе да те видя днеска как изглеждаш. Пожелавам успех на тебе, на предаването и на целия екип. Много обичам тая телевизия и да знаете, пазете я. Не правете такива глупости, да си гоните журналисти, като Веско Дръмджиев и така нататък. Нека да не говорим сега за такива неща, нека да си говорим за Алф. Актьорът, 83 сантиметрови актьор, който играеше Алф, почина преди няколко дни. Да. Харесвате ли го вие? Той според критиците отвъд от океана е един страхотен актьор, един страхотен комик. Е имал големи успехи в цирковото изкуство, както и в киното, както и в театъра, доколкото ми е известно. Но това е, живота е... Това му е най-хубавото, че свършва. Всъщност свършва, може би, на това измерение. А може би хората се пренасят в някакво друго. Дай Боже да е така. Нека се върнем назад във времето, когато всички ние стояхме пред малките екрани и гледахме Алф с удоволствие и всички си спомняме вашия така глас, който асоциираме именно Алф. Какво беше тогава? Как попаднахте вие въобще в цялото това нещо? Уважаеми колега, това беше преди 30 години. Мислиш ли, че ще мога да задържа емоцията да ти я кажа, но при всички случаи беше много, много приятно, беше много интересно, защото сценария на американските сериали беше много добър, много динамичен. Колегите актьори, с които работех, бяха великолепни. Няма да е зле да кажа, че работих с професор Веско Ранков, който сега е професор. Тогава беше най-обикновен актьор. Петя Миладинова в ролята на Брайан, Нели Топалова в ролята на Лин, Анета Сотирова в ролята на майката на Ракел Ачмонек. Хубаво да кажа, че Веско правеше всички мъжки роли на всичките персонажи, мъже, които се явяваха. Аз правех само Алф. Всички ние, когато бяхме пред телевизорите, се смяхме с сълзи, наистина. Да. А вие актьорите, смяхте ли се? И това не затрудняваше ли работа? Имаше такива моменти. Имаше такива моменти. Репликите са наистина много добри. И емоционалното състояние на групата се дигаше от време на време, така че се налагаше да спрем работа, за да се насмеем. Хубаво да кажа и режисьора на дублажа, това е Елена Попова. Габриела Жекова също беше тон режисьор. Дано ли пропускам някого. Ама знаете, в живия ефир обикновено така се получава, че човек забравя. А към днешна дата липсва ли ви Алф? Как да ми липсва? Вие не гледате ли новините? Всяка вечер имате Алф по новините. Отразявате го непрестанно. Говори нашия човек и разправя вралини кипели, хората се смеят, а той е доволен, защото го показват. Тоест Алф изобщо не е слезнал от ефир, искате да кажете. Да, сериала Алф, според мен, на българска почва намери много добро развитие и се реализира много успешно. В момента кажете на нашите зрители с какво се занимавате. Аз знам, че участвате в доста филми, но сте загърбили дублажа, предполагам. И да, за дублажа това е трудна работа. Далече по-лесно е да бъдеш продуцент, т.е. да експлоатираш колегите си. Сигурам се. Да, имам повече от 40 филма, имам няколко сериала, между които Английския съсед, Приказки за злояди деца и така нататък, които са вече зад гърба. И сега в момента започвам един документален филм, финансиран от Националния филмов център за полицая Никола Гешев. Но това са сериозните неща. Сега за несериозните да ви кажа, че съм говорител на асоциацията, която се казва БДК. Да не се бърка с онази стара асоциация, която, организация, която обслужваше дипломатическия корпус. Нашата асоциация е Българска охранена домашна котка. Интересно звучи. Да, предвид това, че има много пустеещи училища в България. Преди това
това, че има много пустеещи болници в България, ние решихме да ги заселим с котки, да ги охраним и по този начин да спонсорираме, да подпомогнем хранително-вкусовата промишленост. Майтап бе, Уили! Взехте ми думите от устата, исках да ви помоля да го кажете, вие го казахте само, въпреки че казвате майтап бе Уили, обаче това не е майтап, което казахте току-що, нали? Или е майтап? Сега, в зависимост от гледната точка на зрителя. Да. Карат ли ви често приятели до ден днешен да имитирате, ало да казвате майтап бе Уили? Мен получи ли ми се? Да, получава ви се. Всъщност, това е добра идея да опитате в дублажа. Имате добър звънък глас. Важно нещо искам да кажа за хората, които се явяват пред екрана. Напоследък не забелязвам добре говорещи водещи, с изключение на вас. Благодаря ви. Да. Хубаво. Нашата водеща Константина и тя е чудесна. Константина не съм ви чувал, не мога да си дам оценката, но обикновено се получава така, че хора, които нямат подготовка, застават пред камерата и се опитват да вързват изреченията. Не винаги им се получава, но важното е, че опитват, нали? Така е, наистина. Нека сега да се върнем отново на Алфи, да ви попитам, спомняте ли си така някоя култова сцена от сериала? Те са много, вероятно. Така някоя, която е много... В която така много обичам тази култова сцена. Тя е без реплики. Свързана с това, че в един момент Алф реши да бъде добър. Реши да сготви, реши да почисти къщата, реши да направи всичко възможно, само и само Кейт и Уили да бъдат добри с него. И Кейт и Уили бяха много щастливи от това, решиха да се преберат в спалнята си. Алф естествено беше под кревата и когато Уили го усети и започна да подскача върху кревата, Алф каза: «Давай, Уили!» Така. Мисля, че си спомням. Че си спомням серията и сцената. Остави ли освен забавление нещо друго, Алф, у вас? Алф е философия. Алф е политика. Алф е начин на живот. Алф е любопитството на хората, попаднали в една неизвестна среда, да изследват, да опознаят, осмислят и променят. Нещо подобно се случва, както казах, и в България. Само че, за съжаление, не се дава възможност на хората, които имат такова любопитство, да променят света, а им се налагат модели. Беше ми много приятно да си поговорим. Много ви благодаря. Минавам на тих даже. Много ти благодаря. Но можеш ли нещо да... Червена рокля да те видим. Приятно ми беше. Чао. Можеш ли да кажеш и примерно нещо от сорта на гледайте всеки ден предаването днес, така с гласа на Алф, или пък нещо друго да кажеш? Днес гледайте предаването днес. И не само днес, а и утре. Без майтап. Без майтап, Уили. И навръщаме се така с усмивка и добро настроение при теб в студиото. Така е, много ви благодаря. Наистина ни усмихнахте и с гласът му си припомнихме кой беше Алф.